Сега отиваме към темата за нашето здраве по празниците. Към кого да се обръщаме, когато личните ни лекари почиват и как да разпознаваме спешните състояния? Отиваме в Русе при Наталия Йорданова, за да разберем. Наталия, здравей! Здравейте! В дългите празнични дни, пък и в почивните, които са в промеждуцъците на нашите делници, много често се случва да не можем да стигнем до личния си лекар, било защото той почива, защото не си вдига телефона или каквато и да е друга причина. Поради това потърсихме съвет на медик как трябва да реагираме през дългите празнични дни, когато някой от нас се разболее, а и най-вече ако детето ни има нужда от спешна помощ. Доктор Москова, здравейте! Здравейте! Нека първо да ви попитам, какво да правим личния ни лекар, ако е в почивка и не си вдига телефона, какви са неговите задължения, кой да ни оказва на нас необходимата лекарска помощ? Добре е предварително пациентите да се поинтересуват от личния си лекар, кой и къде осигурява помощ на неговите пациенти през почивните дни и през нощните часове. Повечето от личните лекари са сключили договори с така наречените неотложни кабинети или медицински центрове, в които помощ се оказва през седмицата от 20 часа вечерта до 8 часа сутринта, а през почивните дни в продължение на 24 часа. Тоест, това са практиките, които поемат ангажимент и лекарите личните трябва да са оставили техни телефони на съответното място, нали така? Точно така. Да. Точно. Знаете, че много са чувствителни родителите на малки деца и ако по време на празничните дни се случи някакво неразположение на детето или пък го хапе кърлеж, как те различават? Кои са спешните състояния? Кои са тези, които обаче могат малко да поизчакат и да бъдат отложени? Изобщо как да се ориентират родителите? Спешните състояния са тези, които водят до остро влошаване на общото състояние на детето и на пациента въобще, които са свързани с промяна в съзнанието, промяна в дишането, остро и силно кръвотечение, задух, тежък обрив. Това са неща, които би трябвало да получат незабавна медицинска помощ. Ако говорим за температура, желателно е родителите първо да дадат някакво противотемпературно средство и тогава вече да отидат в съответния неотложен кабинет. Ако трябва да дадем още един пример, сещам се сега, примерно конюктивит или кърлеж, какви състояния са това? Това са неотложни състояния. Не са спешни в никакъв случай и двете състояния могат да бъдат овладяни в един неотложен кабинет. Децата, които са до една година, по принцип би трябвало да имат предимство, особено когато става дума за деца с температура. Ако, примерно, детето е получило температурен гърч, то просто трябва да бъде отведено в спешно отделение, а не в неотложния кабинет. И понеже казахте спешно отделение, ние се намираме точно в едно такова. В всички големи болници, както и в университетска болница Медика, има спешни отделения. Как трябва да постъпват пациентите, търсейки спешна помощ, викат спешната помощ или нека да ги докара, или могат и направо да дойдат тук на място и във всяка една голяма болница, ако мислят, че им се налага? По принцип, в спешно отделение се приемат изключително тежки състояния, които непосредствено застрашават живота на пациента или биха могли да доведат до невъзвратими промени в неговото здраве. Става дума за ситуации като пътно-транспортно происшествие, пожар, друго някакво бедствие, остра сърдечна болка, която е съмнение за инфаркт, съмнение за инсулт, травма. Но вика се първо линейката Желателно е преди това да се извика линейка и вече на място медиците от спешна помощ преценяват къде точно, в коя болница, в кое спешно отделение да бъде откаран пациента. Понеже с вас преди малко си говорихме преди нашето включване, ако не дай Боже човек се счупи крака от тук на километър-два в близост, до което и да е здравно заведение, може ли да потърси помощ и без да вика линейка в спешно отделение? Да, би трябвало, защото така или иначе счупването изисква намеса на специалист ортопед, провеждането на рентгенографски снимки, но не е необходимо да вика линейка, ако се чувства относително добре, може да дойде до спешно отделение и с такси. И да пожелаем на всички да са здрави, може би, в тия празници и да внимават за какво е един съвет. Разбира се, пожелавам на всички да са здрави, да не им се налага да търсят медицинска помощ, но ако се наложи, пак казвам, предварително се информирайте от личните си лекари
къде са неотложните кабинети, а за спешна помощ телефон 112. Благодаря на доктор Москова и нека и аз като нея да завърша с това. Бъдете здрави всички, за да може да изкарате едни чудесни великденски празници. Дай Боже всички да сме здрави и благодарим ти, Наталия Йорданова, за това включване.